Малко да добре. Основното нещо, което трябва да се направи един човек, когато реши да се захване с някакъв бизнес, или пък когато реши да си изгради живота, има момент, в който се осъзнава. След като се осъзнаваме, разбираме, че живота не е някакъв низ от случайности, а има много неща, които можем ние да си предизвикаме в живота. И ако правилно ги планираме, можем да имаме желание от наш живот. Един пример давам. Недвижимия имот. Има ли момент, в който човек започва да си планира покупката на недвижим имот? Има, да. Има, нали? Кога се получава това нещо? Като му се увеличат доход. За семейство. Почне да мисли за семейство. Деца като има нещо. Сигурно се чака някакво време. Да, ти като си дошла в София, дошла си да учиш, нали така? Искала ли си да имаш недвижим имот? Да има собственост, жилище? Той да има офис. Офис? Да. Но не си мислила за жилище, че ще ти трябва. Мислила съм за къща, че ще ми трябва, но по-нататък. Къща? Да. За кола съм мислила. Павка, ти мислил ли си? Мисля съм, да. Нали? В един момент. Мисля съм. Силве, ти преди години ти си нямал имот в Пазарджик и сте си купили. Когато си се... Имало ли момент в живота си, в който си осъзнава, че трябва да има собствено жилище? И си го планирала по някакъв начин, че трябва да се случи това нещо. Ти имаш ли собствено жилище? Как го получи? Дълго време пред тебе беше ми писнало и викам, трябва да се взема. И реши да си го... А защо реши да го вземеш? И така се чувствам... по-добре. Защото един човек осъзнава, че собственото жилище му носи някаква сигурност, няма да се налага да плаща найем. Нали? Това е нормално. Да. Давам ви го като пример, че всеки един човек, даже да не осъзнава, си прави някакви планове. Много хора имат план, кога да се оженят и че трябва да се оженят. Има ли го това нещо? Да, има. Мъже. И много жени смятат, че трябва да се оженят до дадена възраст, защото времето започва да изтича. Времето за раждане, казвам. И поради тази причина познавам много жени, които когато достигнат една критична възраст за тях в съзнанието, им започват да планират, че трябва да се омъжат. Имате ли приятели, които планират, че трябва да се оженят? Да. Приятели, които планират, че трябва да си купят кола? Всичкото това е планиране, но го правим на дребни части. Ако един човек иска да постигне повече неща в живота си, той трябва по-далеко да планира. И когато планира, обаче трябва да знае как точно да планира. Защо трябва да се планира отдалеко? Примерно строя къща. Ако искаш да си направиш къща, кое е важно да има в твоята къща? Дай сега да го измислим. Много голям двор. Голям двор, Животни. животни, крави, овци. Не, защото може да има разбор. Не искам да има. Не искаш крави, овци, искаш домашни Искам животни. коне. Коне. Ето, коне. Искам стрелбище. Стрелбище, Искам катерици. катерици Гора ще трябва. и котки. Добре. Друго какво трябва да има вкъщи? Гора за катери. Да, гора. Искам да е като голф. Да, добре.
Друго? Ами за вътре за къщата няма толкова претенции, но... Добре, да обаче ето сега идва момента и трябва да си го направиш Има по-нещо. около 2-3 стаи, една кухня, 2-3 стаи какви да се стаи? спални, една кухня. 3 спални, една кухня, един хол. Край и я строиш къщата. Ето, Надето решава да си построи къщата така. Първият проблем, с който ще се срещне, след като я построи, в една къща или апартамент, ако нямате перално помещение с сушилня, вие сте загубени. Къде ще си сушите дрехите? Навън на простор. Зима. Добре, обаче навън не става, да, защото е зима. Има такива за вътре. Или лятото да е, когато ги изкараш отвън, представи си тя като има къща и изведнъж духне вятър, нещо се случи, какво става с прането? Значи тя не е помислила, че на нея й трябва Помещение. перално да дава помещение, което е много важно, защото при всичките останали неща, които един човек си плаща, ако го няма това елементарно удобство, всичко друго се обезмисля. После, тя не каза, че й трябва баня и тоалетна. Представете си, прави си къща без баня и тоалетна. После ги добавя от някъде. Обаче, какво става с фасадата на къщата? Както... 60% Канализацията от къщи- започваш да рушиш, за да може да мине от някъде, ще разрушиш двора, всичко, защото ти си осъзнал, че няма баня и тоалетна, защото тя докато не влезе да живее, тя няма да се сети, че това и трябва. После ще разбере, че ни трябва една баня и тоалетна, защото примерно жената влиза в банята и се оправя един час, мъжът трябва да стои да стиска отвънка, по-хубаво да има 2 или 3 тоалетни, колкото са броя на да има за децата, за тях, нали, за нея и за мъже една тоалетна. По една. 100 пъти по-хубаво. Така или иначе си разполагаш с двори и други неща, които дават си възможност да го направиш. После ще видиш, че идват гости и ти трябва да раздигаш след тях. И изведнъж ще осъзнаеш, че в къщата ти имаш нужда от още едно помещение, което е хубаво да е за гости, но то така да е отделено, че когато ти дойдат гости, да не е вечерта да ходиш да може да го затвориш и следващ ден да отидеш да го оправиш, да не ти е някакъв проблем. Още много други неща ще се сетиш, които са ти необходими, но ако не ги обмислиш предварително, после ще ти костват 2-3 пъти повече време и пари, за да ги направиш и живот ти няма да стигне, защото той не е безкрайен. Същото нещо е с живота ни. Ако ние си правим план и този план или нямаме план, ами просто се носим по течението. Повечето хора казват, искам да имам пари. Какво означава да имаш пари? Сега, не го казвам да се заяждам с някой, или пък вие няма да се изложите, ако споделите с мен какво смятате за да имаш пари, но аз смятам, че една голяма част от вас, 99%, искат това. Защо? Защото не съм видял целенасочени действия в друга посока. Което покаже, че на подсъзнателно ниво човек просто казва, бе, искам пари. Добре, и като имаш пари, какво ще правиш с тях? Как ще ги спечелиш? Никой не си го отговорил на този въпрос. И после, когато ги има, може да осъзнае, че това не му е трябвало и един вид да е загубил целия си живот в преследване на нещо, което даже не му харесва. После, човек даже не знае колко пари иска. Защо му трябват, как да ги направи и започва да живее в различни заблуди. Първата заблуда, да започна някъде да работя, да натрупам опит и после ще се отворя сам някаква дейност. Ето Марта е отишъл да учи право. В момента питах и в Свободния университет Варна, какво записват най-много студентите и правото е специалността, която записват най-много студенти. Защо най-много студенти записват право? Смята, че един ден ще изкарат много пари. Аз по-бедна гилдия от адвокатите не съм. За престиж. Може да отиде. Аз при много адвокати съм ходил, понеже едно време съм имал грешната заблуда, че адвокатите са умни и богати хора, по-глупави и по-бедни от тях, аз не познавам. Ма това само България така, между другото. Виж, не, виж, възможно е, но мен ме интересува България, понеже аз говоря български език, аз съм неконкурентен на никой друг пазар. Не искам да уча чужд език и да го науча, ако отида някъде, нямам шанс да постигна успех. Трябва да постигна успех тук. Предпоставките са ми тук. Тук съм паснал. Ето, Марти, той не владее друг език, трудно ще го научи.
да отиде да стане адвокат в Германия или в Англия. Но защо той е записал право тогава да учи? Защото не е проучил нищо. Движил се по инерция. Той е записал социална педагогика. Българска филология. Защо? Ще стане журналист. Журналист с българска филология. И няма ли журналистика специалност? Но проучих, че 90% от журналистите завършват българска филология. Ами беше трудно, те са журналисти. Ето, да. Но, ако е по-трудно да винаги в живота, ако ти е по-трудно да направиш едно нещо сега, значи стане по-лесно в последствие. И много хора знам, които влязоха едно време да учат история, понеже право, да кажем, трябва да се влезе с история и български. И те влизаха да учат едното или другото с желание да се преместят някъде другаде. Или пък които влизаха в икономически университет, аграрна икономика, после да се преместят с някаква друга специалност. Но и те не знаят защо им е тази специалност. В икономическия университет много хора завършват счетоводство и контрол и се смятат, че е една от най-добрите специалности. Колко пари взема един счетоводител? 1000 лева. И може ли да кажете, че 1000 лева е някаква заплата, която е убийствено добра и мечта? Значи, това показва, че хората не си правят правилно планиране. За да успеем в живота, първото нещо, което трябва да си направим план. Кои от вас са си направили план? Имаш план, нали? Ти не си ли си правил план? Ти правил ли си план? Силвия, ти правил ли си план? А? Нали? Защо тогава не казвате, че сте правили? Виктори, той е правил план. Аз не казвам, че съм прав, защото знам, че не е това, което аз го знам, че не е това, което Как не е? В плана отбелязваш ли какво искаш? писал съм. В плана е написан. Значи, написал си го. Писал съм. Как правите план? Как го правите плана? Голямото към малко първо там. Всички тръгват към това, което мечтаят. Да кажем, има 3 момента. Един е бъдеще, един е настояще и един е минало. Тръгваме за нашия план с желаното бъдеще. И след това, ето имаме опит. Има хора с опит в правенето на план. Мартин, ти си правил план. Да. Ти до 25 години трябваше да си като Стив Джобс. Да. Преди 2 години ми беше казал, че ако още един път се наложи да направиш първоначално обучение на брокер на движими имоти, ще се побъркаш, не издържаш вече. И ще съм убиеха. Да. Ама си шиф още. Ама не правя вече. Ама си направил след това. Сигурно съм прав. Значи в плана ти е присъствало да не правиш. Да. Споделете какво е. Нали, нека да тръгнем от основата на това, което вече сте практикували и да видим как работи. Ако не работи, къде е грешката? Трябва да имат някаква крайница на бъдещето. Крайница. И Да. разработваме, докато стигнем до всеки ден. Докато стигнем всеки ден. И колко от вас спазваха всеки дневните стъпки? Никой. Не 100%. А защо е така? Не е на живота си смърт. Не съм си заложил храна. Не се вярва. Не е това. На живот и смърт вече тогава се задействат други инстинкти, не плановете. Не е бил реалистичен. Не, напълно е реалистичен, между другото. Според Всеки мен един план е може. реалистичен. Не е вярвал човек, че това ако го направиш, ще се случи. Добре, да обаче ти го искаш това нещо, желаеш го, как не го вярваш? Ако ти не го вярваш, би ли искал да живееш или да работиш? Помисли си, ако знаеш, че цял живот ще живееш така, дали Не наистина... бих искал, не. Не знам дали сте замислили, ако целият ви живот мине по този начин. Поне аз много мисля и съм изпадал в различни състояния. Мисля, ако винаги е така. Преди ми се е случвало, когато не съм виждал никаква посока и да се депресирам, направо